Това е поредното доказателство, че паметника на тоталитарния комунистически режим в България буди сериозен интерес на хора от целия свят. Макар и в класация на лошите, това е сигнал за всички институции в България, че Бузуджа от Страшилище може да се превърне в един истински атракцион, който да посреща и изпраща не е само стотици хиляди, а защо не и милиони. Първото място на най-зловещите сгради е за Филаделфия, Сити Хол Америка, следвано от Полигон Ривиера, Франция.